Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Заключителният концерт «Лятно настроение» на танцова формация «Хоуп» при Народно читалище Отец Паисий Сандански впечатли публиката и вдигна няколко пъти градуса на аплаузите на площад България в курортния град. Художествени ръководители на формацията са Невена и Валентина Станкови, които подготвиха своите възпитаници с невероятни хореографии, всяка представена естествено и с подходящо прецененото сценично облекло. Председателят на настоятелството на Народно читалище Отец Паисий Сандански, госпожа Гинка Дзимбова, поздрави ръководителите и децата от танцова формация Хоуп, отчитайки огромният им принос в културният живот на общината. Смея да кажа, че Хоуп е емблема на града. Колко много деца, колко разнообразие от костюми, поздравления, поклон на тези таланти. И благодаря ви, скъпи родители, че избрахте читалището и в частност тези наши три красиви дами да бъдат ръководителки на вашите деца. Благодаря и на тях с цялото си сърце. Благодарност за помощта, съдействието и подкрепата през всичките 13 години на съществуване на танцова формация Хоуп изразиха и ръководителите Невена и Валентина Станкови. Участие в заключителният концерт взеха вокална група Звънче и танцов състав Празник. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.